Болки ставите по навсякъде. Болки ставите операцията, няма продължава болките, моя хляка. Два пъти му. Болки ставите си, какво е жил. Голямото има операция на мъжкаш. И продължава болките, моя хляка. Бъде се всек път да прикам на болки. Кисти на алерги. Значи болки в ставите, къде отидоха с колоните? Ето ти ще седем. Ела тук. Значи болки в ставите, операция от менискус и пак имаш болки и трохово. Да, точно така. Точно така, добре. Дай. Чедрона е тяга. Дай краката, да. Те тия, да, тия няма нужда от тях вече. Краката ти са горе-долу еднакви. Няма някаква разлика. Направо няма разлика. Краката ти са равни. Но всяка става коляно, долу. Всяка става те боли. Всичко ма боли. Китките ма боли. Така ставите те боли. В името на Исус всяка немощ, болест, възставите възпаление, ставите вън от Него, в името на Исус. Благодарим ти, Боже. Непростителност. Обаче, брат ми, левият ти крак порасна с 1 сантиметър. Стана по-долу. Слава Бога. Да, левия крак по нас си дълъг. Ти има ли някой на някой, който да простиш? На някой, който да не си простил? А, десни крак разкъс на мен. Изравняват се. Слава Деврески! Ако има някой, на който да си простил, да я простиш сега. Жената? На цялото семейство. На цялото семейство. И затова всичко го боли. Затова са болките. Оттам идват болките. Разбираш. Слушайте му един микрофон да чуем какво усеща. В момента все едно някой доктор работи на двата крака. Чакай. Постоянно все едно имам доктор и работа. Отляво е възможно на това. Чувстваш, че... Чувстваш все едно, че доктори работят на колената ти. Кажи, прощавам на всички. Прости ми, Боже. Изцели ме, Боже. Изцели ме, Боже. Кой крак е оперирания? Този е с оперирания менискус. Да. В името на Исус Божия изцелил този менискус. Отпусти крака, отпусти го, отпусти го. Боли ли те така? Не. Да бъде изцелен менискуса в името на Исус. Я стани сега. Чакай, чакай. Я? Какво става? Дай го тук, го тук, го тук. Изчезнаха на чакайте, чакайте, чакайте. Ей, слушайте, чакайте. Къде има? Къде има бъдещето на преживането на целяването? Питките постоянно правят. Всеки Божи ден. От сутрин до вечер. Снявам. Като прости, Бог ти прости. И съпругата ми. Ако простите, Бог ще ми прости и ще ви изцели. Пламе, това е съпругата. Това е съпругата ли? Да. Всичко го болеш, пък е супер малко, ако всичко го болеш, не беше нормално. А сега какво е? Сега е легнал. Не знам какво е. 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 Не знам какво